Готов е планът за вакцинация. Първи ще се вакцинират медици, полицаи и възрастни хора. Отново висок брой на заразените с коронавирус за денонощието. А дарители искат отпадането на PCR тестове за кръвна плазма. Европейската комисия ще съди България заради мръсния въздух. Още теми в новините сега. Аз съм Йоана Ангелова. Започваме с данните за разпространението на COVID у нас. 3138 са новодиагностицираните с коронавирус през последното денонощие. Направени са 8478 PCR теста според данните от Националната информационна система. От осложнения са починали още 159 заразени. А първи срещу COVID-19 ще бъдат вакцинирани медици, полицаи, хора над 70 и пациенти от рисковите групи. Това е записано в плана за вакцинация, който беше представен на работно съвещание при премиера Борисов. Още по темата сега от Рени Минкова. Здравейте! Днес на съвещание при премиерът Бойко Борисов, министърът на здравеопазването Костадин Ангелов и главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев представиха националния план за вакцинация срещу COVID-19. Той предстои да бъде одобрен на заседание на Министерски съвет утре. На него ще бъде утвърден и съставът на националния вакцинационен щаб. Вижте кои групи хора ще бъдат вакцинирани с предимство. Въпреки многото неизвестни около COVID ваксините, доктор Петя Тушчиева и доктор Петко Дочев от комплексния онкологичен център в Бургас биха се имунизирали, защото според тях това е спасението от заразата. Самата доктор Тушчиева вече преболедувала COVID-19. Казва, че много нейни колеги са се заразили, други са загубили битката с вируса и затова ваксината е важна. Първата реакция, която идва в ума на всеки един лекар, е вакцинация като шанс за спасение на много хора. Лично аз ще се вакцинирам, въпреки че втората ми реакция беше да си задавам въпроси. Ефективността, продължителността на тази вакцинация, до каква степен, има ли странични ефекти, доколко е проучено. Аз съм за и винаги бих препоръчал на мои близки, на мои пациенти да се вакцинират, защото това е начина. Не виждам друг начин, по който може да се справим с тази пандемия. Именно лекарите, медицинските сестри и санитарите ще са сред първите, които ще могат да получат ваксини в началото на следващата година. Мобилни екипи пък ще достигат до местата, където е необходимо да се имунизират голяма група от хора, като например в домовете за възрастни хора и училищата. Ние създаваме логистиката и в това, което сме инвестирали и заплатили, да го дадем на българските граждани безплатно и доброволно. Продължаваме логистиката с осигуряването с хладилници, за да посрещнем първата доставка ваксини от фризерната ваксина. По думите на професор Андрей Чурбанов от Института по микробиология Камбан, все още не знаем как ще реагират рисковите групи на тези ваксини. Ваксините са тествани в много кратък, много бърз период. Имат умерени странични реакции, в смисъл допустими такива, но е тествано основно здраво население. А преболедувалите COVID-19 няма нужда да се имунизират, коментира още професорът. Няма логика и няма нужда от това нещо, защото ваксината, заболяването изгражда със сигурност траен имунитет. И още от срещата в Министерския съвет. Обсъжда се България да участва и в поръчка за доставка на осма ваксина, която ще е на пазара в края на 2021 година. Депутатите днес приеха проекта за решение на Министерския съвет за закупуването на ваксини срещу коронавирус. Преди това народните представители спориха заради разходите по тях. За сега се очаква Брюксел да осигури 4 вида ваксини, а у нас те ще бъдат безплатни и незадължителни. Към вас, колеги! А бъдещите ваксини изкараха депутатите в парламента, където министрите отидоха веднага след срещата при премиера. Още по темата в репортажа. Втори ден от БСП настояват премиерът Бойко Борисов да бъде изслушан в парламента. Този път, за да даде повече яснота за използването на очакваните ваксини срещу COVID-19. Елате тук, господин Борисов, и обяснете на българския народ какво правите. Иска от нас, народните представители, да му подпишем празен чек и да ни ползва като индулгенция за това, което предстои.
купуването на ваксини. Не е страшно да се дойде в българския парламент, но ще е опасно, ако не дойде. Вашата обсебеност в желанието да видите министър-председателя тук може да бъде обект на дълго психологическо изследване. Споровете в пленарната зала продължиха. Кое налага Народното събрание да бъде гумен печат на правителството и всяка точка, всяко едно решение на Министерски съвет да минава през българският парламент? И успокойте се, господин Стойнев, нищо не съм длъжна. Разбира Искам се. Да обясните в тази зала, по коя тема Бойко Борисов трябва да дойде в парламента. Кажете ми по коя тема той може да даде обяснение. За Македония не може, за ваксините не може. В крайна сметка премиерът не дойде. В негово отсъствие депутатите одобриха закупуването на 4 ваксини. За плана за имунизация говори здравният министър. Първата лъжа е, че планът за пандемията от COVID-19 е приет с 9 месеца от началото на пандемията. Знаем, че са необходими хладилници, че трябва да бъде оползотворен всеки флакон, който е отворен. От вчера имаме 4 фризера. Голямо постижение. Програмата за вакциниране трябва да бъде одобрена от Министерският съвет в петък. Множество желаещи да дарят кръвна плазма и още повече нуждаещи се. Единствената спънка е, че сред задължителните изисквания е донорът да представи положителен PCR тест, а ако пациентът не го е направил, за да дари, трябва да плати от джоба си. Елена е безвъзмезден кръводарител от 19 години. Има положителен тест за антитела, но не си е правила PCR тест. Предполагам, че съм преболедувала, защото преди около 2 месеца съпругът ми се налагаше да направи PCR тест, който се оказа положителен. Всички вкъщи тогава бяхме без симптоми, аз, съпругът ми, децата ми. 4-5 дни преди това аз имах едно парене в очите, беше ми умаляло и просто не се чувствах добре. Сред задължителните изисквания към дарителите на плазма е да са преболедували COVID-19 и да го докажат с документ за положителен PCR тест. Доказателството най-добре трябва да е PCR тест направен с упомената дата. Няма значение коя лаборатория в страната го е направила. Добре е да има дата, за да можем ние да преценим, че са минали 40 дни след правенето на този тест. Защото абсолютно изискване е да бъде между 40-я ден и края на 3-я месец след теста. Счита се, че тогава преболедувалите имат изграден висок титър антитела. Наскоро позната на Елена я търси с молба да дари плазма за човек в много тежко състояние. Оказало се, че е невъзможно и се е върнали. Дори да си направиш тест за антитела и да имаш такива в кръвта си, след като ти не си доказано преболедувал COVID, нямаш PCR тест, ти не ставаш за дарител на плазма. Тоест, ти дори да можеш, няма да ти позволят да спасиш един или два или три човешки живота, само заради един документ, който реално не е никак ефтин да си направиш един PCR тест. В интернет вече върви петиция, която призовава за пунктове за даряване на кръвна плазма във всеки областен град. В нея е описано, че медицински лица са на мнение, че е добре да отпадне изискването за PCR тест, тъй като е ненужен, ако дарителят има достатъчно антитела. Удължаване на кредитния мораториум, безлихвени кредити за физически лица и компенсации за бизнеса обяви икономическия министър след среща при премиера. И докато мерките в помощ на гражданите все още се обсъждат, вече е ясно, че лимитът на безлихвените кредити ще бъде увеличен. По темата работи Мерлин Алтанова. Здравейте, точно така. Лимитът за безлихвените кредити ще бъде увеличен от 4500 на 6900 лева. Мярката ще важи до края на следващата година. Удължава се и кредитната ваканция. Чуйте още за предложенията на правителството в следващия репортаж. След разрешение на Европейския банков орган, банките ще могат да удължат кредитната ваканция до 31 март следващата година. Положихме много тихи усилия. И за радост колегите от Европейския банков орган разрешиха българския бизнес да ползва този мораториум и да отложиме плащането на лихви или главници по кредитите в следващите месеци, докато трае пандемията.
В България мораториумът беше частен по инициатива на Асоциацията на банките, а не наложен от регулатора. Сега се работи по удължаването му, което според министъра на икономиката е една от най-успешните антикризисни мерки. Предния път бизнеса разсрочи над 9 милиарда лева свои кредити. Към момента очакваме насоки и съответните документи от Асоциация на търговските банки, които да бъдат предоставени в БНБ за одобрение. След като това се случи, възползвалите се 6 месеца граждани и фирми могат да получат още максимум 3 месеца, преди да трябва да се върнат към редовното обслужване. Тоест, ако сега сте ползвали 5 месеца разсрочване, най-много с още 4 могат да ви бъдат удължени. И разбира се, нови, които не са ползвали, могат най-много 9 месеца да поискат. Пламен е собственик на заведение. Още при първото затваряне се е възползвал от възможността да отсрочи кредитите си. Бяха ни отложени вноските за определения период, след което отново с пълна сила те се възвърнаха. Според него, дори когато отвори, бизнесът не може веднага да се възстанови. И тази мярка трябва да бъде удължена. Според нас е редно да има отсрочка поне една година, за да има време бизнеса да се съвземе. Според експерти, а и според насоките на Европейския банков орган, към разсрочването трябва да се подхожда внимателно. Основното притеснение винаги в такъв тип мерки е, че доколкото в много кратък период такъв тип мораториуми помагат на фирми само с ликвидни проблеми. Тази група разсрочени кредити стоят и доста фирми, които вече са неплатежоспособни, вече са в много сериозен риск изобщо да излезат от пазара. Междувременно следващата година у нас трябва да влязат първите средства от Брюксел за борба с пандемията в размер на 804 милиона евро. Очакват се насоките от Асоциацията на търговските банки, които ще дадат повече яснота за удължаването на мораториума. Колеги, към вас. Продължаваме. Полицай загина при инцидент в Нова Загора. Служителят е бил на друго место произшествие. Докато описват щетите по автомобилите, патрулката е ударена от друга кола на 39-годишен мъж от Стара Загора. Полицаят е пострадал тежко и е транспортиран до болницата в Сливен, където по-късно е починал. 39-годишният водач, причинил произшествието, е с леки наранявания и вече е задържан. Пробата му за алкохол в кръвта е положителна. Бяхме един млад човешки живот и после и отличен служител, бих казал, на който и много разчитахме в работата си. С сега сълзи на очите коментираме случая, колегите му също са потресени. Още един фатален пътен инцидент. Жена загина след като бе блъсната на пешеходна пътека в Русе. Инцидентът е станал малко след 12 часа на оживения булевард Липник в града. Това е втори случай за денонощието в Русе, при който кола удря фатално пешеходец. Жена е пресичала повдигнатата зебра, когато е била ударена от лек автомобил и е починала на място. Зад вулана е бил 61-годишен водач, който не е дал предимство. Това е втори случай с загинал пешеходец в Русе за изминалото денонощие, след като снощи млад мъж бе ударен фатално от лека кола. Той е чакал на опашка от тирове, когато е слязал за кафе и е бил блъснат на пътя. Според пешеходците, много често автомобилите не им дават предимство и се стига до тежки произшествия. Някои намаляват скоростта, други все едно, че няма пешеходна пътека, така се минават. Няма дисциплина и това е. И ние понякога се позабираме, защото го гледаш, че е засилен и не знаеш, ще спре ли не. И така, че много трябва да се внимава. Европейската комисия ще съди България заради мръсния въздух. Искът ще е за това, че страната ни не е осигурила цялостно изпълнение на решението на Европейския съд от преди 3 години. Тогава бе установено, че България не е изпълнила задълженията си по европейското законодателство за качеството на атмосферния въздух. В страната ни системно не са били спазвани пределно допустимите стойности за прахови частици и не са били предприети подходящи мерки за съкращаване на времето на превишенията. От комисията уточняват, че съдът може да породи финансови санкции както за времето изминало след първото решение, така и за времето от второто решение до осигуряването на цялостното му изпълнение.
А президентът представи плана си за развитие на страната. В доклад той и експертите му са описали представянето на проекти за модернизацията на България и за прозрачно и ефективно управление. Предложенията на президентската институция са направени в рамките на предвидения срок за обществени консултации по проекта на план за възстановяване и устойчивост на България. Чуйте. Планът за възстановяване и устойчивост не трябва да се превръща в поредното средство за усвояване на финанси чрез саниране, строителство и покупки. Трябва да имаме ясни принципи и цели, които да водят към ефективно и ефикасно изразходване на финансовите средства. Ако въздухът, който дишаме, водата и храната, която консумираме и грижа на българското правителство, ако искаме да обуздаем замърсяването и варварската сеч на българските гори, не само правителството, но и гражданското общество трябва да имат технологични инструменти за наблюдение и на тези процеси, за да можем заедно да пазим нашата природа. Водещото от света. Жертви и ранени след мощна експлозия край английския град Бристол. Взривът е станал в станция за пречистване на отпадни води. На място са пристигнали пожарникари, полиция и парамедици. Няма информация за пострадали българи. Взривът е станал в индустриалната зона на град Avonmouth. Няма точна информация за броят на жертвите и ранените при инцидента. На място са пристигнали пожарните и спасителните служби. Сигналът е постъпил при тях около 11 часа местно време. Най-малко 10 са линейките пристигнали на място. Търсят се все още изчезнали хора. Пътищата до центърът за отпадъци, където се е случила експлозията, са затворени от полицията. Очевидци разказват, че са чули силен взрив, който е разтърсил сградите в околност. Продължаваме с тема от света. Полицията във Франция тършува в десетки джамии, обвинени в радикализация. Това е част от мерките срещу ислямистките екстремисти, обяви френският министър Жерал Дерманен. В случай, че бъде установена зала, насърчаваща екстремизма, тя ще бъде затворена. Това се случва след двете атаки в страната – обезглавяването на учител и убитите в църквата в Ница. Близо 80 адреса ще бъдат инспектирани. Преди дни бе разпоредено затварянето на джамия в близост до Париж, която сподели язвително видео по случая с убития учител. Сега отново у нас увеличава се броя на бездомните и скитащите в Русе, които се нуждаят от помощ. През студените зимни месеци за тях се грижат доброволците от Българския Червен кръст, които им осигуряват храна. Средствата, отпуснати за кризисната трапезария, обаче са недостатъчни, тъй като хората, изпаднали в беда, се оказват много повече от очакваното. Любомир идва в трапезарията за трета поредна година. Разчита тук да получи топла храна и поне за малко да се почувства като нормален човек. Благодарен съм. Ако не са тия хора, ние сме мъртви. Различно е, че една супа поне, един топъл чай, малко да постоиш тук на топло, огромно значение. За един бездомник това е твърде много. Сега нашите доброволки ще ти дадат супа, сандвич за вечеря и топъл чай и хранителен пакет, който съдържа консервирани храни и пакетирани, които да бъдат за около седмица. Заради пандемията храната се раздава един път седмицата, а банята за сега не може да се ползва. Вместо това са осигурени дезинфектанти и маски, а при съмнение за COVID ще се правят безплатни изследвания. Има хора, които си имат адреси, т.е. да, няма добри условия, но могат да бъдат карантинирани. За другите, нали, така, в момента е в процес да се подготви място, където да бъде изолатор. Наред с трапезарията БЧК се грижи и за 4 кризисни центъра. Те са по основните направления за София, Варна и Силистра и през последните години в тях се настаняват закъсали пътници.
Те са позиционирани в село Базан, в Нагара Бяла, в Сливополе, на територията на община Сливополе и в село Пиргово. Могат да бъдат приютени там за едно-две денонощия, ако се наложи и ако има тежки зимни условия. В готовност сме да ги подкрепим. Както с, нали, така, оборудване на самите центрове, така и с хранителни продукти за хората. От Червеният кръст се надява, че и тази година добри хора ще ги подкрепят с дарения, за да могат на свой ред да помогнат на нуждаещите се. А треньори настояват да се разреши спортът за деца. Организации от Националната мрежа за деца са категорични, че ограничаването им е несправедливо. Клубове по спорт от различни градове са отправили предложенията си към Здравното министерство. Чуйте какви са те. Росен е седмокласник. От точно 7 години се занимава с футбол. Липсват му тренировките. За да се развивам, губя форма и общо взето искам да се видя с приятелите. Спорта е общо взето ме моето хобби. Без него не мога. Баща му споделя, че ограничаването на децата от спорт възпрепятства тяхното развитие. Влияе, разбира се. Сега той си, когато ходи на тренировка, като се прибере вкъщи, си има някакъв режим. Сега той се опитва да тренира самостоятелно вкъщи, но нещата са различни. Според Националната мрежа за децата, липсата на възможност да тренират оказва неблагоприятен ефект не само върху физическото, но и върху психическото им здраве. Спорта увеличава производството на серотонин, вещество, което влияе силно върху настроението и чиято липса може да доведе до депресия и тревожни разстройства. Много специалисти, психолози и психотерапевти споделят, че в момента има увеличение на тревожните разстройства сред децата. Треньори се обединиха около идеята да се разреши спортът за деца в малки групи, особено в случаите, когато тренировките са на открито. Те предлагат различни варианти и гарантират, че могат да следят за спазването на необходимите мерки за безопасност. За мен е специално и за нас като клуб смятам, че съвсем спокойно навънка на открито могат да се тренират по 10-12 деца. Съвсем спокойно. Може да спортуват в съвсем малки групи, може да не се ползват съблекални, може децата да спортуват индивидуално, защото децата над 14 години, например, се допускат в басейните, може да спортуват в присъствието на възрастен, с възрастен придружител. Изпратено е писмо от редица клубове до Здравното министерство, както и е организирана петиция с искане тренировъчната дейност за деца да бъде разрешена в малки групи. Продължаваме новините с Уебзона и Лили Кафеджиева. Здравейте и добре дошли в часа на Уебзона. И тази вечер сме ви приготвили доза приятни и същевременно полезни новини, за да оползотворите максимално прекараното време пред екраните. И ако се тревожите, че заради локдауна твърде много сте се залежали и обездвижили от стоене вкъщи, какво да кажат 24 души в Германия? Изследователски център в Кьолн набира 12 мъже и също толкова жени за 60-дневно проучване. 30 дни трябва да бъдат прекарани в лежане в леглото, за което те ще получат 11 000 евро. Хората, които приемат предизвикателството, ще трябва да лежат непрекъснато, като главата трябва да е в положение малко по-ниско от краката. Останалите 30 дни са 2 седмици аклиматизация и още 2 допълнителни грижи. Целта на изследването е да се анализират дегенеративните промени при астронавтите. При строгия режим на лежане трябва да се симулира въздействието на безтегловното пространство в космоса. Споменавайки космоса, бързам да ви разкажа за най-новата мисия на Европейската космическа агенция, която подписа договор с швейцарска компания за първото почистване на боклук от космоса, като сделката е на стойност 86 милиона евро. Мисията Clear Space One ще има за цел да върне на Земята използван през 2013 година модул от друг проект, който е с размерите на малък сателит и тежи 112 кг. За последните 60 години хората са изстреляли повече от 5000 ракети, в резултат на което се е образувал космически буклук, състоящ се от хиляди предмети. Очаква се мисията да започне през 2025 година. И следващата новина пристига директно към вас
от далечна Канада, където най-голямата зоологическа градина там е принудена да върне обратно в Китай двете си панди Ър Шън и Да Мао. Въпреки подписаното споразумение между страните, канадците връщат черно-белите мечета по-рано от предвиденото заради недостига на бамбук в района, смятайки, че най-добре за животните ще е да се върнат у дома си, където има бамбук в изобилие и е лесно достъпен. Пандите се хранят само с бамбук, като възрастно животно изяжда около 40 кг дневно. От зоологическата градина казаха, че доставките им са нарушени от 9 месеца заради пандемията, а зимата само влошава нещата. Но пък от друга страна, именно зимата ни носи най-хубавото време от годината, когато големите градове по света вече са украсили улиците си, създавайки една невероятно приятна празнична атмосфера. В Лондон, например, вече се извисява огромната коледна елха, традиционно поставена на площад Трафалгар. След броени дни, за първи път в историята на кралството, светлините ще бъдат включени дистанционно заради пандемията, но церемонията ще бъде предавана на живо в Facebook и YouTube. Смърчът е висок 25 метра и тежи цели 4 тона, като 90-годишното дърво е отсечено от прегради в Осло в присъствието на кмета на норвежката столица и британският посланник там. По традиция от 1947 година норвежците подаряват на британците коледното дърво като признателност за оказаната помощ на страната им през Втората световна война. А нашата традиция с вас, драги зрители, е да посетите сайта и Facebook страницата на TVN непосредствено след края на виртуалната ни среща, която е точно сега. Пожелавам ви спокойна вечер и до утре! Така се разделяме в четвъртък. Стеляна Саманджиева ще ви каже сега какво ще бъде времето. Благодаря ви, че бяхме заедно.